25-ма са новозаразените с британския вариант на COVID-19 у нас, обяви пред БНТ здравният министър. Намираме хора без връзка с Британия от доказаните случаи в Националния център по заразни и паразитни болести. Европейската агенция по лекарствата одобри трета ваксина срещу COVID-19. Тонове земна маса затвориха пътя в Искърското дефиле. Какъв е рискът от повторно свличане? Къде ви фигурират имената и къде пише PCR тест негатив? Виска, защо ми казахте, искаме такова? Има ли хаос по границите заради изискването за PCR тест и за българи при влизане в страната ни от днес? Петък, 29 януари, това са късните новини по света и у нас. Добър вечер! Нови 25 случая на заразени с британския вариант на COVID-19 у нас, това обяви здравният министър Костадин Ангелов в предаването Панорама. Така, с установените вече 8, броят на заразените става 33-ма. Няма доказани случаи от другите две мутации, бразилски и африкански. Припомням ви, в началото на седмицата бяха взети 48 проби от лабораторията в Националния център по заразни и паразитни болести, единствената, която може да установи наличието на британския вариант на COVID-19. Намираме хора без връзка с Британия от доказаните случаи в Националния център по заразни и паразитни болести. Именно за това сме много внимателни в преценката си, кои мерки заслужава да бъдат отпуснати и кои да продължаваме да ги държим. За това правим отпускането на мерките с стъпки през 14 дни, като през тези дни правим реална оценка на ситуацията. Тук също ни помагат и антигенните тестове. Германия спира пътническите превози от страни с новооткрити варианти на COVID-19 от утре. На този етап са посочени Великобритания, Ирландия, Бразилия, Португалия и Южна Африка, а от 31 януари и Лесото. Списъкът ще се обновява в зависимост от разпространението на новите мутации на вируса. Също от утре Чехия няма да приема чуждестранни граждани, освен ако не докаже, че работят, учат, посещават роднини или участват в разрешено от властите събитие. От неделя пък Франция затваря своите граници за страни извън Европейския съюз. Друга голяма тема днес – огромно срутване на скална маса в Искърското дефиле. Над 2000 кубика или 4000 тона затрупаха пътя през нощта. Пострадали хора няма, участъкът обаче остава затворен и в двете посоки. От рано сутринта започнаха огледи. Според първоначалната оценка на 4000 тона скална маса се е свлякла тази нощ в Искърското дефиле. Геолози твърдят, че било въпрос на време срутището да се активизира. То се намира в един разлом. Това нещо не може да бъде предвидено. Тук зоните, скалите и така нататък са известни, че те са силно изветрели, говоря за огромни количества и обеми. И никой не може да предвиди кога ще се случат тези неща. 8 тежки машини от ранните сутрешни часове започнаха да изгребат падналата скална маса. Създаден е щаб от геолози и алпинисти, които огледаха района и започва неговото обрушване. Наистина срутището е много голямо, така че работниците работят много внимателно. Наложило се спешно да се отстранява скален къс от магистралното ЖП трасе по основната линия София-Варна. Голям камък от срутището е бил в габарита на единия коловоз, без да засегне железния път. Колегите от НКЖИ веднага са създали организация. Движението е било по втори коловоз, а камъкът е бил разрубен и отстранен. И движението на влаковете е устойчиво и нормално. По обяд, четирима алпинисти, разделени на два екипа, започнаха огледа на скалата от 50 метра височина. Качваме се в момента, започваме, предприемаме действия за обрушване и сваляне на скалната маса, която е опасна, която е тръгнала вече да пада надолу. Обрушваме с хидравлични крикове, с въздушни възглавници, където е нужно на ръка с крикове. От пътната агенция няма да бързат с ремонта на участъка. След обрушването вече можем да
започнем с укрепването не само на свлеклия се скат, а и на съседните, тъй като има опасност от ново сличане. Няма да бързаме, за да може да укрепиме устойчиво всички срутища. Ще бъде направен проект наново да се поставят и мрежите от високоякостни и така нататък, да бъдат анкерирани по новите места, където ще бъдат, нали, свалени и скалния венец отгоре. За хората от населените места в района има обходни маршрути. Има деца, има работещи, за всички има организирани обходни маршрути. За тези, които живеят в Елисейна и следващите села до Своге. Иван Димитров живее от 57 години в Елисейна, твърди, че пряк черен, трудно достъпен за леки коли път, е единствената връзка с Габровница и Очин дол и скъсява с километри разстоянието до Своге. Сринта минахме тук, обаче не беше толкова кално. Аз бех втора кола, защото го знам, пътя, района ми е познат. Това е единствения път, който може да се предвижат и линейки, и бързо, и храна да се предвижат за тия села нагоре Елисейна, защото нагоре има още села, които са откъснати. В ранния следобед започна разширяването и на този обход. 9 задържани и 6 с обвинения при разкрита от антимафиоти и спецпрокуратурата печатница за фалшиви евро и долари. Супермодерната печатна машина е открита в помещение, където в края на 2018 година разследващите намерили същото производство. Най-голямата изненада обаче е открит, произведен от групата Паспорт на холивудската екшен звезда Силвестър Сталон. Фалшивият български паспорт на екшен-героя Силвестър Сталон е намерен в работилница за производство на лични документи в село край Пловдив. Групата го била направила, за да показва на клиентите си какви възможности има. До тази находка разследващите стигат след получен сигнал за производство на фалшиви долари и евро. Първо намират печатницата за пари. Гараж в хотелски апартаментен комплекс в Слънчев бряг. За разследващите е невероятно, че това се оказва същото помещение, в което вече са намирали такова производство в края на 2018 година. Мястото е абсолютно идентично и мога да кажа, че хората професионално се занимават с това и имат изключително престъпно изградени навици. Оказва се, че и част от хората са същите. Единият получил условна присъда, а вторият с все още висящо дело за производство на фалшиви пари. Променили само организацията и станали по-предпазливи. А именно лидера не се вижда с никой от крайните купувачи на валутата и на документите. Има ли обаче стройна система от посредници, която била разделена на две групи? Едната събира поръчките, а другата прави доставките. И на мястото на конфискуваната от разследващите през 2018 година техника взели значително по-модерна. Качеството е много добро. Поне аз така го определям. Сега има голяма степен от всичките защити ги имат конкретните банкноти. Защитата, с която банкнотите разполагали, позволява ли те да преминават без проблем проверката през ултравиолетови устройства в магазините. Не ги разпознавали и по-старите поколения банкнотоброячни машини и банкомати, които все още са масово използвани в Близкия и Средния изток и по екзотичните острови на Индийския океан. Групата се е занимавала и всъщност е извършвала дейност по изготвяне на неистински документи, основно и единствено долари и евра, което е много характерно. Има лични документи, шофьорски книжки. Иначе фалшивите пари, които са задържани по време на самата операция, са около 360 000 долара и около 410 000 евро. Фалшивите лични документи пак са произвеждани в работилници на две места, освен в Пловдивско и в село край Шумен. За тях се търсили основно клиенти-чужденци. От днес за влизане в България е необходим отрицателен PCR тест. Хората без такъв документ ще бъдат поставени под 10-дневна карантина. Според здравния министър обаче, това не важи за българските граждани. Те имат право да си направят PCR или антигенен тест тук, до 24 часа след пристигането си и карантината им да бъде отменена. Изпълнява ли се указанието на министъра? Майя Димитрова разказва. Границата с Румъния, Дунав мост. Къде ви фигурират имената и къде пише PCR тест негатив? Хората показват този документ на телефона. И ние го виждаме и го приемаме и влизат. Ви не може да не го покажете и трябва да влезете в карантина. PCR, господине. Деска, защо ми казахте, искаме такова? Молите се, как да стане? През целия ден здравните инспектори на граничния пункт в Русе обясняваха на гражданите, че който влезе без отрицателен PCR тест, подлежи на 10-дневна карантина. Няма право да направя срок от 24 часа, както беше преди в заповедите. Ако е отрицателен PCR, се отменяше.
карантината. Вече не може. Задължително остава в 10-дневна карантина. Във Варна все пак имаше компромис за туристите. По отношение на тях ще бъдем толерантни, ще им дадем възможност в рамките на 24 часа да се направят PCR тест, който съответно да представят, и тези хора ще бъдат освободени от карантина. Безкомпромисни бяха в Бургас. Те трябва да имат отрицателен PCR, за да влязат в страната. Не това каза обаче министърът вчера. По думите му, още на 27-ми са изпратени указания до всички директори на здравни инспекции с пояснение към заповедта. Тези хора ще бъдат поставени под карантина или ще им бъде извършен антигенен тест на влизане, или в рамките на 24 часа ще се извърши PCR тест и съответно при отрицателен резултат карантината ще се вдигне. Ванеса се връща от Виена с полет до летище София. В сряда се обажда на Здравното министерство, за да разбере при какви условия може да пътува. Изрично питах дали могат да си направят теста тук или дали трябва да разпечатам документи. Те казаха не, трябва да дойдете с негативен PCR тест. Дариана Куманова живее в Милано, а съпругът ѝ пътува всяка седмица до България. Проблем за нея е цената на тестовете в чужбина, затова държи на възможността да се тества у нас. Това е жесток проблем. Аз звънях в консулството, звънях в посолството, но те също това, което могат да ми кажат, е това, което пише в заповедта на министъра, и те не могат да интерпретират по никакъв начин. Едно семейство, за да тръгне от тук с 2 деца или 3 деца и да се пребере в България, трябва да плати между 5-6-700 евро за тестове. От туристическия бранш също се притесняват от липсата на яснота и настояват заповедта да бъде официално променена. Настояваме да се направи някакъв анекс или уточнение, разширение на тази заповед, че където да е записано черно на бяло, че може да се направи бърз антигенен тест. От Здравното министерство за сега не получихме отговор, влезли ли са действително в сила промените в заповедта. А вече е одобрена и трета ваксина срещу COVID-19, тази на AstraZeneca. Тя ще може да се използва за лица над 18 години. Заради спора за намалените доставки, Европейската комисия публикува договор с компанията. Вече има и механизъм за надзор и одобрение на износа на ваксини от Европейския съюз за трети държави. Европейската агенция по лекарствата не поставя горна възрастова граница за употребата на ваксината на AstraZeneca. Германски експерти от института Робърт Кох препоръчаха тя да не се употребява за лица над 65 години. Препаратът е разработен по различна технология от тази на Pfizer и Moderna. Предимствата на ваксината са, че е по-ефтина, а транспортът и съхранението са по-лесни. За мен е удоволствие да обявя третото положително мнение за даване на разрешение за употреба на ваксината на AstraZeneca срещу COVID. Това разширява набора от налични ваксини в страните членки на Европейския съюз, които ще помогнат за поставянето на пандемията под контрол и за защитата на гражданите на Съюза. След издаването на условно пазарно разрешение от Еврокомисията, ваксината може да започне да се употребява в държавите членки. Остава проблемът обаче с намалените доставки. Очакванията бяха AstraZeneca да осигури за първите 3 месеца на годината между 80 и 100 милиона дози от всички поръчани 400 милиона. Фирмата обаче обяви, че ще съкрати доставките с 40%. Еврокомисията публикува днес договора с AstraZeneca, като част от информацията с него, свързана с цените и сроковете, беше заличена. Урсула фон дер Лайен коментира обаче, че договорът задължава AstraZeneca да достави необходимите количества в определени срокове. Според нея той не дава предимство на Великобритания, която по-рано е сключила споразумение да получава ваксини с предимство. За да се презастрахова от недостиг на ваксини в бъдеще, Еврокомисията обяви днес и временна мярка за контрол на износа. Днес създадохме система, която ще ни позволи да знаем дали ваксини се изнасят от Европейския съюз. Увеличаването на прозрачността е свързано с отговорност за Европейския съюз да одобрява износа на ваксини заедно с държавите членки. Митническите власти в държавите трябва да бъдат уведомявани предварително от компаниите за подготвен износ, какви количества искат да изнасят и за кого са предназначени. Националните власти и Еврокомисията ще могат да разрешават или забраняват износа. Целта е Европейският съюз да разполага постоянно с данни за наличните дози ваксини и да предотврати възможен недостиг в бъдеще.
У нас планът за вакцинация ще бъде променен, за да се даде възможност на членовете на изборните секции да се имунизират в предстоящата трета фаза. Решението беше взето на работно съвещание при премиера днес. На него стана ясно, че България ще разполага с общо 18 милиона дози ваксини. В третата фаза на вакцинационния план ще бъдат включени всички участници в изборния процес, включително тези, които външното ни министерство ще изпрати за изборите в чужбина. Това са членовете на секционните избирателни комисии, на мобилните избирателни комисии, членовете на РИК, на ЦИК, да им дадем възможност при желание от тяхна страна да бъдат вакцинирани. Ще осигурим достатъчно количество от необходимите от тях ваксини. Става дума за около 80 000 души, като програма минимум е целият състав на Централната избирателна комисия. Ние разполагаме с 5 болници, които са разпределени във всички точки на страната, така че може да се окажем съвсем полезни в този процес. Премиерът Борисов подчерта, че броят на ваксините, които получаваме, както и тяхната цена, са договорени с Еврокомисията, а гарант е Европейската агенция по лекарствата. Нито ден няма забавяне на ваксинациите. В момента, в който дойдат съответно продуктите на различните компании, на следващия ден, спазвайки технологията, се поставят. По сметките на премиера, страната ни ще получи общо 18 милиона ваксини за 7 милиона население. Прозрачността на изборите, макар че изборите ги прави Централната избирателна комисия, не ги прави правителството, е изключително важно и затова положете усилия не само от Централната избирателна комисия, нейните членове, районните избирателни комисии, но и всички, които доброволно и безплатно желаят в секционните избирателни комисии да бъдат вакцинирани. Вицепремиерът Тончев заяви, че се търсят всички възможности изборният процес да бъде максимално прозрачен. Подчертава, че ние сме от малкото държави, в които всеки протокол от СИК е публично достъпен. Допълнително всеки, който проявява желание, от международна организация до неправителствени организации в България, има право да участва като наблюдател в изборния процес. Колкото повече наблюдатели, толкова по-добре. До момента външното ни министерство е получило съгласие от 33 държави за разкриване на избирателни секции. Вече сме поискали с точната дата искане за откриване на избирателните секции в всички държави, в които имаме посолства или акредитирани посланици. И Захариева и Борисов обаче са на мнение, че заради пандемията и датата 4 април, когато е католическият Великден, гласуването в над 2/3 от европейските държави ще бъде затруднено. В тези държави членки, където се забранява влизането в тях, има вечерен час от 18 часа. Повече от двама души не могат да се разхождат по улицата. В Великден организацията на изборните секции ще е изключително сложна. Съжалявам, че не е помислено за това, но... Наред с предвиденото вече финансиране за предпазни средства на членовете на избирателните комисии в чужбина, премиерът поиска да се изпратят и всички необходими количества PCR и антигенни тестове, за да може максимално да се улесни процеса на гласуване зад граница. Той отговори на отвореното писмо на ресторантьорите днес, в което те искат от него точен отговор при какъв процент заразени ще бъдат отворени заведенията. С огромно разбиране се отнасяме и ние също искаме да отворим заведенията за хранене. И ние също искаме, но казахме от първи магазините в моловете, фитнес залите, културните мероприятия, учениците. И ако не се вдигне много нивото, тогава вече ще мислиме на заболелите, ще мислиме и за заведенията. В момента всичко друго работи и заради майсторското по думите му управление на кризата имаме най-добрите резултати в Европа. Парламентът гласува на второ четене предложенията за правила за разследване на главния прокурор и неговите заместници. Депутатите гласуваха да бъде създадена фигурата на прокурор, разследващ главния прокурор. Кандидати за поста ще могат да издигат не по-малко от 6 членове на пленума на Висшия съдебен съвет. Законът допуска и самономиниране на кандидати. Прокурорът, разследващ главния прокурор, ще се избира с минимум 15 гласа от членовете на ВСС. Новост е и възможността отказът за образуване на наказателно производство срещу главния прокурор и неговите заместници да подлежи на съдебен контрол пред специализирания наказателен съд. БСП не подкрепиха предложенията.
екологична тема с продължение. Започна ремонтът на тръбопровода във Варненското езеро, от който преди дни отново потекоха отпадъчни води. За аварията се разбира на 15 януари, когато от ВиК Варна подават сигнал, че уредите им отчитат проблеми с налягането и дебита от канализационната помпа на станция Спарухово. Още същия ден от община Варна възлагат на изпълнителя хидроремонт ИГ да направи проверка. Резултатите от взетите в началото на седмицата проби, изследвани в Реза и Варна, показаха, че няма замърсяване на морската вода. При добро време от фирмата смятат, че могат да завършат ремонта до края на седмицата. Централната избирателна комисия отмени част от решението си за регистрация на партии и коалиции за участие в парламентарния вот на 4 април. В него беше посочено, че, цитирам, наименованието на коалицията може да съдържа само наименованието на една или няколко от партиите в състава на коалицията. Както ви разказахме в централните новини, Демократична България, Изправи се БГ и Движение България на гражданите обявиха, че обжалват това решение пред Върховния административен съд, а Майя Манолова поиска оставката на председателя на ЦИК. Туроператори искат секции за гласуване в Занзибар. Причината е, че близо 600 българи вече имат планиран полет до Танзания в седмицата на изборите. Отговорът на ЦИК и на Външното ни министерство потърси Татяна Йорданова. Няма носене на маски по хотели и заведения. Едно от малкото места в света, където за коронавирус просто не става дума. Не се изисква PCR тест и на всичкото отгоре сега е лято. Туроператорите продават тази дестинация доста бързо, до момента, в който датата за изборите не ги изненадала. Занзибар беше планувал доста отдавна, преди да се насрочат точната дата на изборите. Ние знаехме, че това ще бъде в края на март. Но се оказва април и близо 600 души се оказват пред дилемата избори или Танзания. За сега никой не се е отказал от второто. И няма как да разочароваме едно дете, което почти година и половина-две не е ходило никъде. Октай е един от тези 600. Ако знаел по-рано датата на избори, Занзибар щял да остане за друг път. Щях да направя така, че да пътувам след изборите или да се върна. И тъй като това вече е невъзможно, туроператорите настояват ЦИК да отвори изборна секция в Занзибар. Мисля, че около 600 човека не са малък брой, нали? ЦИК не казва, че това е невъзможно. В официалното писмо, което те изпратиха, става ясно, че ако някой иска да гласува от Занзибар, то той трябва да подаде електронно заявление в сайта на ЦИК, като трябва да го направи до 9 март тази година. Освен това, ако се съберат повече от 60 човека, които искат да гласуват от Занзибар, то задължително там трябва да има изградена секционна комисия. За да бъде изградена тя обаче, трябва да има консулство, трябва да има и посланник. Такъв, според Външно министерство, няма. Българите не се отказват да изпращат заявления до ЦИК, защото в дилемата избори или Танзания искат да имат и двете. И нещо любопитно сега. Операта в столицата на Литва започва да си връща зрителите един по един. Съвсем буквално. От следващата седмица в Вилнюс започват изпълнения за един зрител. Заради мерките срещу COVID-19 оперните представления в страната са виртуални. Оперните артисти обявиха, че са готови да пеят и пред само един зрител. Само и само да усетят присъствието на публика, изпълненията все пак ще се предават наживо онлайн и по местни радиостанции. Една нова изложба, поглежда навън във времената на ограничения, Елена Кръстева ни представя света отвъд ключалката. Тя дълги години се занимава с фотография, а основната й професия е физик в БАН. С авторските си фотографии тя е победител в конкурса 21 на 21 за 2020. Наука и фотография от години си поделят територията при Елена Кръстева. Като учен в БАН се фокусира върху физика на светлината, а като фотограф обича да изследва детайлите и цветовете при пътуванията. Казва, че с фотографията се чувства по-удобно, отколкото с науката. Снима само навън. Самата ситуация, нали, ме потикна да направя нещо, с което, да кажа, твърде много, нали, бяхме вътре. Сега да разбием резетата, да отворим вратите, да отворим прозорците и да излезем навън. Търси цветовете, открива ги там, където дори минаваме всеки ден, но не ги виждаме. Ключалки, пощенски кутии свързват двата свята, а фото за тут афиша, зимна приказка, напомня за затварянето. Затворено е тялото ни, червено, затворени духа ни, пространството не ни е достъпно и е заключено.
Светлината вещае промяна и внезапно всичко оживява и придобива смисъл. Тук имаше живот. Пуснете го да се върне, пише професор Мишел Ванел за изложбата в галерия Acube Contemporary. Заглавията добъват фоторазказа на Елена Кръстева с музикални, книжни и кинопрепратки. Стълба към небето и ще танцувам само с теб. Играта свърши. Няма кой да пише на полковника. Фотоувеличение. Непоносимата лекота на битието. Още теми от деня има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!